Здравейте хора, сега ще играем World War. Трябва да се самозареди. Айде това. Така, всичко е наред. Добре, нека да започваме. Така. Ама, обаче, тук ще много съм. Къде се почва? Как се стреля? Ще се. Това са бомби. Не знам, вот ще разберем. Това е бомба! Четвърти и трети. Значи мога да ползвам различни предмети. Това е лопата, това е някакво оръжие, а по другото е просто обикновен пистолет. Тоест то... Добре, сега да си тя лъж. Нека да проверим. Там съм. Значи се стреля защото да докоснеш. Тук трябва да се целиш към тъкото само сърце. И само се отбира. Защото е мисля, че ще е толкова не. Те са, ние сме 12, те са 10. What the fuck? Не са някакъв. Те са много лесни. Това обявих май си сме падали. Това не ме забеляза. Това не ме забеляза. Ще убия се. Мале. Скоро видяхте ли това? Взех лопата и го разцепих на две омага. Разцепих това. Омага. Там при кораба има ли някой? Не съм си да видите. Да. Тук са 20 души. Така я се убият. Те тук да са буквално все едно. Ево, тук искам да ме разцепат, ама те едва са цепят в мен, аз ги цепят като ме убият. Добре, убиват ме, ама не е толкова чисто. Там имаше човек, хора, там имаше човек. Аз съм тук, вътре в кораба, това е задната част на кораба е. Добре, пишете в коментарите това е задната част на... Виктори! Хайде! Мале!
Аз кой съм? Мале, аз съм на трето място. Значи има един Кир Димов или там нещо си. Второ е Хел нещо си, аз съм на трето. Все пак и трето е добре. Това за едно на карта ми караш колай и дрифтиш 30 пъти правиш виктори. Ама поне нашия отбор би. Дайте по един лайк, абонирайте се за канала, след банката там и пишете долу в коментарите. Искате ли да правя още такива видеа? О, това какво е? Че телефон карта това какво беше? Защото на мен е много странно. Какво беше това? Окей. Мале, вижте ми скина. Не, това не ми е скина, май. Скина ми е малко по-различно. Трябва като останалите. Скоро гледайте ги тия трилопанти са едно са. Те имат апаци, отиват на плажа, мен си харвлите, отиват в морето ги излива навътре, отиват навътре в морето, падат и карпите се от тях. Буквално се едно е това. Тук има ли някъде джетпак за летене? Да ги цепа отгоре. Не, няма. Айде! Пътеки. Да, казах ви, че това не ми е скина. Ей, го е скина. Ако сте видяли, вижте го. Тази игра, между другото, е за 17+, а на мен ми изглежда като за колко ли там? 4+. Вижте ми канала, ако си. И не забравяйте да гледате всички епизоди на Brawl Stars. Защото ако гледате Brawl Stars епизодите ми, там може да използвате това на Мегапикъл, когато има Мегапик. Може просто да напишете Симон или Gamer 134 и двете се стават. Написвате ги там в чата и там където е. И като напишете вече и да се в чата пишете нещо и можете и на мен ще ме разберете и на мен ще ме види и така можем да си пишем в Brawl Stars. Нека продължим с играта. Brawl Stars. Играта е отлична. Играта е отлична. О, ето се. Между другото, има ли да е хил? И трябва да натискам това. Не трябва да натискам. Мале, се. Стана. Играта отлично да го направим много, въпреки че никога не беше убил, някой не беше убил. Хора, пишете долу в коментарите дали ме бяха убили или играта отлично. И ако искате да участвате за тази игра, защото искате да имате тази игра с милион такива пари в тази игра,
защото там нали има някакво там злато и там пари, не знам. Трябва да го видя. Ако искате да бъдете с абсолютно всичко, с милион, аз не направя, ама един ваш ще направи така, давайте видеото, не се виждате с командата и да напишете в коментарите хаштаг Кой беше го? Сега сме 15 на 9, помогна. Не ги върват. Слушаш? Айде, това е запиго с лопатката. То ще убива. Защо само ме убива? Това е някаква барака ли е? Охрана, сега ще се скочи на покрива, ако ще го... Не. Ако отида е там, мога ли? Ако отида тука... Не, чакайте, не тука. Така. Да се ли скоча? Не мога. Това е много трудно, как се скоча. Препишете в коментарите как да скоча. Защото това е много трудно. Това силно е невъзможно. Пак танка. Ай, ще взема танка, ама... Трябва да се задържи. Само ли да убия човек? Ако ще намеря да... Ако намеря човека... Има чувство, че след малко правим виктори. Защото сега сме 20 на 15, още 5 теми. Ето, разцепих човека, той не умря. Даже не му взех демидж. Не чувство, че не направя човек. Така. Не, няма го за него жито. Виктори, 5, 4, 3, 2, 1. Виктори, yes, бе! Виктори, направихме Виктори. Хора, това беше от мен. Надявам се видеото да ви е харесало. Дайте лайк, абонирайте за канала с камбанката и напишете долу в коментарите. Искате ли още такива видеа? Не забравяйте в Brawl Stars да сме го пика. Просто напишете Симон или Gamer 134, ще ви изляза и можем да си пишем. От мен, чао!